Анимация. Сив фон. Безформени фигури образуват бяла цифра 3 в средата на екрана. Очертанията й са нестабилни. Сиви и черни фигури непрекъснато я деформират леко. Фонът постепенно се изменя в сива повърхност с неясни релефни шарки. В долната дясна част на екрана се появява млад мъж с очила. Това е Денис. Подпрял е брадичката си с длан. Пръстите са встрани от устата му. Гледа замислено настрани. Цифрата 3 продължава да потръпва до него. Екранът потъмнява. Същият кадър на Денис, но цветен. Стената зад него е зелена, с различни по форма малки изпъкнали шарки. Седи в кухнята. Слага кетчуп в стъклена чиния с бъркани яйца. Хапва малко. Поглежда нагоре. Стенен часовник. Часът е 9 без 10. Образът се плъзва наляво. Прозорец с мрежа и изглед към панелен блок. Над него прелитат гълъби. Денис поглежда нещо на екрана на мобилния си телефон. Отпива глътка кафе. Става и тръгва. Оглежда се в огледалото в коридора. Пооправя късата си коса с ръка. Излиза от апартамента. Облечен е с бяла спортна риза на сини точки с дълъг ръкав, тъмен панталон и маратонки. Носи раница. Проверява пощенската кутия. Намира бял плик. Отваря писмото. На белия лист пише: ако искаш да разбереш кой си, погледни нагоре. Има и GPS координати. Денис поглежда нагоре, после отново писмото. Изглежда замислен. Въвежда координатите в Google Maps на телефона си. Зарежда се снимка на паметник с ято птици, разперили криле за полет. Денис крачи по улица. Минава през подлез, гледа телефона си. Ало? Ало, да, моля. Здрасти, шефе. Здрасти, Денисе. Здравей, Денис, как си? Да те питам, дали мога да взема днес един почивен ден, понеже нещо... не се чувствам много добре. Добре, един ден може да вземеш. Супер. Да, за повишението. Камели ще свърля с тебе в рамките на деня. Айде, бъди здрав и успех. Благодаря ти, Чао. шефе. Светофар. Червено е. Денис го гледа и чака. Поглежда надясно. Двата светофара светят в зелено. Образът се плъзва нагоре. Прозорец след прозорец на многоетажна сграда и накрая ясното синьо небе. Денис свежда глава. Изглед над рамото му. Светофарът срещу него светва в зелено. Денис се оглежда и пресича. Крачи по алея в парк. Минава край дърво. На тъмен фон лицето на Денис се появява за секунда, изражението му е притеснено. Зад него млад мъж разхожда бяло кученце. Денис гледа ту екрана на телефона си, ту наоколо. Намира паметника от координатите. Плавно приближение към него. Той представлява две бетонни колони. Фигурите на ято птици с разперени криле оформят триъгълник над колоните. Образът бавно се плъзва към птиците, така че те изглеждат полетели в синьото небе. Денис гледа паметника. Забелязва пощенски плик върху него. Стъпва на паметника и се повдига. Взима плика и се оглежда наоколо. Хвърля подозрителен поглед на писмото и слиза на земята.
Отваря плика. Разгръща прегънатия на 2 лист. На него е изписана огромна цифра 2. Образът се плъзва отгоре надолу. Лицето на Денис между двете колони на паметника. Поглежда към птиците, после плика в ръката си, накрая се обръща и тръгва. Отдалечава се в рамката на двете колони. Екранът потъмнява. Листът с цифрата 2 върху маса. Под стъкления плот има нареден пъзел с карта на света. Встрани от листа 2 химикала и полупълна бирена бутилка. Денис лежи на дивана, облечен е с тениска. Държи бутилка бира и гледа в тавана. Изглежда замислен. Отново масата. Встрани от двата химикала има мобилен телефон. Денис оставя бирата и го взима. Отваря електронната си поща. Има непрочетено съобщение от Камелия Иванова. Текстът му гласи: Здравей, Денис! Пише ти като твой ръководител относно повишаването ти в позиция главен редактор в нашата медия. За съжаление, въпреки твоята отдаденост, ти няма да получиш повишение. Твоята кандидатура остава на 2-ро място. Повишението ще бъде получено от твой колега. Денис стисва силно клепачи. Изправя се и излиза от стаята. Отворен хладилник. Вътре има 2 бутилки бира, 2 праскови и 2 кутии хумус. Денис взима едната бира. Отново е на стъклената маса в хола. Отпива от бирата. Слага я до другата бутилка на масата, под тях са 2 химикала. Изглед от нивото на стъкления плот. Едната бутилка закрива лицето на седналия на дивана Денис, той я подпрял главата си. Поглед през очите на Денис. Нещата върху масата са леко размазани. Образът се измества нагоре към картините на стената. Денис с леко притворени очи. Отново картините. На стената, под една от тях, има 2 вертикални следи, като отстеква се вода. Денис отива до стената. Докосва следите. Проверява дали пръстът му е мокър, повдига картината, поглежда зад нея и я връща на мястото. Отново докосва следите. Поглежда картината, после тавана, който е сух. Денис лежи на дивана, махнала очилата си. Изглежда уморен и отпуснат. Нещо встрани премигва. Денис поглежда натам. Средната от 3 кружки на настолната лампа угасва. Екранът потъмнява. Анимация. Образът е размазан. Постепенно идва на фокус. Гора, чието дървета са във формата на цифра 2. Насред тях има 2 бутилки бира. 3 лалета наподобяват настолната лампа. В небето има 2 химикала, 2 летящи слона и 2 луни. В далечината се извисяват планини, където 2 кръстосани химикала оформят Хикс. Нов ден. Денис е в кухнята. В чинията пред него има 2 принцеси и 2 маслини. Поглежда мрежата на прозореца. На нея са кацнали 2 мухи. Встрани от чинията има кетчуп и чаша кафе. Денис побутва маслините с нож. Замислено гледа закуската си. Поглежда телефона си. Прибира го в джоба на панталона си и тръгва. Образът се движи от дясно наляво. Показва част от спалня, метално звънче от селския бит, накрая спира на лицето на Денис в огледало. Той чувърка пъпка под долната си устна. Пипва я за последно
и тръгва. Облечен е със светло-синя риза и дънки. Носи раница. До входната врата има чифт захабени обувки. Поглежда в пощенската кутия. Върви по тротоара. Гледа надолу. Изглежда замислен. Вдясно от него е шосето. Вади телефона си. Ало? Пешо, 2 пъти да търся днес. Знаеш за какво? Висиш ми с 2000 арки. Имате грешка, не съм Пешо. Пеше, не ми се прави. Писна ми от твоите номера 2 месеца. Вече ми образуваш нерви. Господине, нито съм Пешо, нито ви дължа някакви пари. Хубаво вижте на кой номер сте звъннали. Момченце, с моите хора да чакаме надолу по улицата да се разберем като мъже. Денис се оглежда във всички посоки. Продължава напред, но с по-бавен ход. В очите му се чете притеснение. Вляво от тротуара има жилищни сгради. Поглед през рамото на Денис. Напред по тротуара стоят двама мъже. Единият е едър, с дълга коса на плитка, побелели мустаци и брадичка. Облечен е с бледо-розова риза. Другият е по-слаб с къса черна коса и черни дрехи. Денис забавя крачка. Едрият мъж го гледа. И после какво стана? Направиха на 2 стинки. Какво става? Браво, само така. Денис минава край тях с сведен поглед. Забързва ход и пресича улицата. Екранът потъмнява. Холът на Денис. Листът с цифра 2, 2 химикала и телефона му на масата. Той седи на дивана. Гледа в пода, после към масата и наоколо. Протяга се рязко и взима мобилния си телефон. Превърта списъка с контактите си. Избира този на Мария. Взира се в екрана известно време, после се обажда. Ало, Ало, здрасти, аз съм. здравей. Не си ли в настроение? Не, просто имам малко работа. Трябваше да свърша 2 неща. Все тия 2 неща. Добре, не сме се чували от 2 седмици. От 2 седмици и 2 дни, ако трябва да сме точни. Добре. И до кога така ще я караме? Ами, предполагам, че до тогава, докато не разбереш какво искаш от нашата връзка. Какво се очаква да искам? Какъв изобщо е проблема на тебе сега? Какво ли? Ами, например, като начало да се сещаш по-често за мен. И не само когато ти трябва за секс. Това е позитивната опция. А за другата опция не ми се и мисли. Така ли? Правиш ми ултиматуми? Не ти минават номерата, скъпа. Не. Знаеш ли, щом така поставяш въпроса и ми даваш 2 опции, избирам втората. Докато говорят, на телевизора пред Денис се сменят кадри с танк, войници, ранени хора, Чърчил, оформил си спънати показалец и среден пръст латинската буква В под надписа "Какво е да си победител". Денис подпира брадичката си с ръка.
Лежи с затворени очи, завит с одеяло. Пресяга се и изгася нощната лампа. Анимация. Гората с дървета във формата на цифрата 2. Ограждат я две ръце, които оформят латинската буква В. В средата е дългокосият едър мъж от тротуара. Очите му светят в ярко-зелено. Образът се плъзва към монета с цифрата 2. Екранът потъмнява. Образът се отдалечава от повърхността на кафе в порцеланова чаша. Постепенно се разкрива кухненската маса, покрита с трохи. На нея има чиния с 2 праскови и друга с варено яйце, разрязано на 2. Денис взима 2 пакетчета захар. Изсипва първото в кафето. Изпуска и опаковката вътре. Вади я и я хвърля на масата. Сипва и второто захарче. Изтръсква вилицата и я оставя. Взима половин яйце. Понечва да го изяде, но го връща. Изправя се. Вади мелничка от шкафче. Яйцето е обилно покрито с черен пипер. Денис го гледа. Взима половинката и пак я връща. Поглежда към тавана. Кухненският пот. Счупена чаша с разлято на плочките кафе. Денис пред огледалото. Приглажда косата си с ръка. Слага си очилата. Отново е с риза, раница и панталон. Минава край 2 пълни торби с буклук. Крачи по същата улица. Настигат 2 млади жени. Телата им от кръста надолу. Дупетата им изопачено оголемени. Значи на този буклук му казах: виж сега, викам, или се стягаш, или спираш да пиеш, или просто нещата между нас няма да станат. Става и се маха, и това е положението. Вика, че съм го изнудвала. Представяш ли си? А ти? Еми, аз му затворих телефона. Браво. Отдавна ти го казвам, с този буклук нямаш работа. Еми да, ама аз мисля да му дам втори шанс. Стига, бе, човек. С този загубеняк. Поне да се опитам, може пък. Ти си знаеш. Минава край кофа за буклук и дърво с залепена обява. С големи букви пише: втори шанс за изпадналите от борда на живота. Център за професионална преквалификация втори шанс. Има телефонен номер. Отдолу също с големи букви пише: обадете се сега. Денис продължава напред с наведена глава. Екранът потъмнява. Денис от раменете нагоре. Копче на асансьор.
Свети, угасва. Силуетът на Денис през стъклото на асансьорната врата. Дърпа решетката, натиска копче за етаж, лявата част на лицето му отблизо, вратата с решетката. Денис поглежда табела в коридора. На нея пише втори етаж. Качва се пеша до четвъртия етаж. Влиза в десния апартамент. Светла лампите в коридора влиза в банята. Раницата е още на гърба му. Сваля очилата си. Намокря лицето си. Отражението му в огледалото. Поглежда нагоре. Влага е изписала цифрата 2. Лицето на Денис отблизо. Гледа към тавана. Отново цифрата 2. Денис потърква очи. Премигва и поглежда нагоре. Образът обхожда целия таван. Цифрата липсва. Денис излиза от банята. Сваля раницата си и сяда на дивана. Дращи бързо нещо в тефтер. Оказват се двойки успоредни хоризонтални и вертикални черти. Изпълват цялата страница. Спира и оставя химикала върху тефтера. Вади телефона от джоба си. Екранът осветява лицето му в светло синьо. Звъни на Мария. Гледа надолу и мига бавно. Оставя устройството на масата. Потрива челото си с пръсти. Отново взима телефона. Отваря съобщение в електронната си поща. Текстът е с тема "Прегледай се за СПИН" и гласи: Здравейте! С настоящото писмо желаем да ви уведомим, че може да извършите безплатен кръвен тест за вируса на ХИВ във всички медицински пунктове в страната, защото коварната болест не ви дава втори шанс. Анимация. Дърветата са заменени от две цифри 2 една до друга. От двете страни има различни къщи с номер 2. Екранът потъмнява. Денис върви по улица. Минава край спряна пред блока кола марка Citroen. Емблемата и две чертички. Влиза в входа и отваря пощенската си кутия. Намира писмо. На белия лист в плика пише: Ако още не си разбрал кой си, има нови GPS координати. Той излиза от входната врата. Денис слиза по рампа и завива в подлез.
крачи в сумрака. Само в началото и в края свети по една крушка. Стените са нашарени с графити. Денис е силует. Пристъпва бавно. Озърта се наляво и надясно. Забавя ход. Поглежда тавана. Изважда телефона си. Екранът на устройството угасва. Прибира го с въздишка. Озърта се напрегнато. Вижда закачен плик до графит на стената вляво. Денис го гледа. Посяга към него, но спира. Взима го бързо. Поглежда го от двете страни. Хвърля поглед през рамо. После към другия край на подлеза. Отива към една от крушките. Плъзва пръсти около плика, но не го отваря. Открехва го леко. Отваря го рязко. Вътре има черен лист. Поглежда го от двете страни. Лицето на Денис отблизо. Продължава да гледа плика. Подлезът става по-тъмен. Денис поглежда надясно. Не се вижда почти нищо. Само бледа светлина в края. Поглед в другата посока. Гъста тъмнина с едва забележима светлина. Денис отблизо. Екранът потъмнява. Холът на Денис. Лампата с двете светещи крушки. Третата започва да мъждука и светва отново. Екранът потъмнява. 3. Сценарий и режисура. Боян Таксиров. В ролите: Диан Ставрев, Мариела Димитрова, Дима Настева, Ивайло Костадинов, Димитър Димитров. Визуална композиция: Димитър Димитров, Боян Таксиров. Организатор: Дима Настева. Допълващото описание изчете за вас Георги Арсов. Филмът е адаптиран за хора с увредено зрение по проект Филмите – Прозорец към един по-достъпен свят. Осъществен благодарение на най-голямата социално отговорна инициатива на Lidl България – Ти Lidl за нашето утре, в партньорство с фондация Работилница за граждански инициативи и Български дарителски форум.